Здравейте. Чакай, тест, да. Започваме пак. Преди това, преди да обявя Божо, то е обявление, не е дори интродукция, трябва да кажа някои неща. Първото е, че цялата конференция е фактически себеорганизирана, т.е. ние се организираме за това нещо. Няма хора, които спонсорират, няма инвеститори, така че тази кутийка оранжевата, тя е оранжева, by the way. Това мече не знам какво прави тук, не знам. Никой не знае. Добре, имаме мече, но не се дава, това не е подарък. Вкарвате пари тук. Ето този процеп, нали? И така по някакъв начин се поддържа това нещо going всяка година или дори всеки град. Друго нещо трябваше да кажа. Да, Годзила. В 8 часа е автор партито, Годзилата на плажа. Това не знам какво означава, не съм тук. Годзилата е май там на плажа, не знам къде е. Ще ви върхам, там е, добре, там е. Окей, значи 8 часа там. Там е автор партито. Сега ще ви представя Божо, Божидар Божанов, аз го знам като Java Mastermind и някакъв експериментатор с някакви езици. С него сме си говорили също и за лингвистика, интересни неща, общо самия език, как се изразяват хората и така нататък, а вие много го знаете като Twitter, човека, който в Twitter ви пълни фида. Това е, просто, това така мога да го знаете. Божо. Мерси. Слайдове може ли? Не. Да. Аз си ги виждам. Въпрос е... Така. Надявам се са наяли, пили кафе, дремнали и каквото друго правите по обяд. Аз ще говоря за облаци. Онзи ден в София имаше ужасна градушка от едни гадни градоносни облаци и така очевидно е нуждата от експертиза в метеорологията и облаците и затова днес ще си говорим малко за метеорология. Така да, ще говорим всъщност за Cloud Computing, каквото и да значи това. Първо, какво съм аз? Аз съм ползвал облака, нали, във всичките смисли на този израз, в доста проекти, вариращи от малки лични проектчета през проект, който съм правил за Общество БГ, също така, до проекти за огромни компании с милиони потребители. В момента работя за TomTom, тия навигационните устройства и да, правим проект за цялата потребителска база на TomTom. Езиците, които ползвам основно, Java и Scala напоследък. Писал съм JavaScript, PHP, Visual Basic, дори Fox Pro, което може би не сте чували и така нататък, но това са и релевантни неща. Stack Overflow така небрежно съм го сложил само там. Имам някоя друга точка от отговори. Мисля, че последно, като гледах, все още съм на първа страница, но може и да съм изпаднал вече, защото не съм отговарял отдавна. В Twitter, както каза Антон, ако искате да ви се флуди стрима с релевантна и ирелевантна информация, това ми е хендъла. Така, какво е това облак? Първо, колко от вас ползват The Cloud или поне си мислят, че го правят? Така, именно. Какво е облака изобщо? Ами, това е труден въпрос. Облака е всичко. Както каза, нали, като имате почта, ползвате облак. Облака може да се каже дори, че е интернет, защото това е нещо, което е извън. Ние се връзваме с един кабел нагоре, всъщност настрани, но няма значение, и даже надолу, но излизаме от нашата машина и отиваме в облаците, където някой друг върши нещо за нас. Също така обаче облака като термин, тъй като значи много неща, всъщност също така и нищо. Като някой дойде при вас и каже, ти в облака ли си? Откъде знам какво му питаш? Обясни си въпроса, защото това нищо не значи. Грубо казано, нали, както казах, облака е да си в интернет. След малко ще разгледаме една класификация, която е малко по-формална, все пак и идентифицира някои отделни ползвания на облака. Аз съм го маркирал като XaaS, т.е. нещо as a service. Нещо като услуга. Т.е. нещо, което ползваме ние отдалечено от нашата машина като услуга. Опитах се да сформирам някаква дефиниция за що е то облака. И това, което родих, е доста малумно, бих казал, но
за да може да обхване всичко, звучи последния начин. Нещо отдалечено, на което някой друг ми менажира част от инфраструктурата. Да. Облака е един buzzword, който се ползва редовно от някой менеджер, от някой инвеститор, който отива при вас и, както ви казах, нали, пита, а ви, вашия софтуер в облака ли е? Някой клиент идва и пита, а вие cloud-based ли сте? И всякакви други неграмотни хора, които са чули, че облака е нещо готино, нещо cutting edge, нещо модерно и трябва да си там, защото иначе софтуерът ти не струва, нали? И затова така ти трябва да си в облак. Не, че знаете какво е това. Малко класификация, все пак, защото облака е много общо нещо, но все пак има някакви така различни компоненти от него. Първото нещо, мисля, че това, което е в скобите CPU за сервис, не съм го срещал никъде, обаче аз си го измислих. Това е, когато ви трябва, най-често при научна работа, например, когато ви трябва много машинна изчислителна мощ. И в някой университет просто имате някакъв дейта център някъде или дори, мисля, че Google бяха пуснали по едно време техните... Когато някоя машина с инсталиран Google Desktop е idle, тогава може да се ползва от някой, който си е заявил този ресурс, за да прави изчисление. Тоест това е, нали, оригинално, може би, дори идеята, че много машини се ползват, за да изчисляват нещо, което има нужда за изчисление. Примерно протеини и някакви такива неща, които една машина много бавно ще свърши тази работа. Но това е така доста нишова употреба. Всъщност това, което със сигурност и непрограмисти дори ползват, е второто, което е софтуер за сервис. Имейл и още какво ли не. Всичко, което е хостнато някъде, е такова. Платформа за сервис вече преминаваме в девелопърската страна на нещата, в тъмната страна. Това е, там може да си хостваме, грубо казано, наши приложения и ще видим обаче какви рестрикции са приложими за там. И другото, което е според мен, подходящото за използване от нас е инфраструктура за сервис, т.е. дават ви инфраструктура, която е менажирана, всичко останало си е в ваши ръце. За софтуера за сервис малко, тъй като това не е точно девелопърската страна на нещата. Ние пишем софтуер и не ни интересува той как се разглежда от потребителите, обаче все пак много от софтуера е в облак. Примерите са Dropbox, Salesforce, Gmail, има хостната Jira, има GitHub е реално софтуер за сервис, защото имате някъде Git репозитори, който го ползвате. Буквално целият софтуер, който позволява много потребители, много организации да го ползват не на собствени машини, а на някакви централизирани сервиси, може да се влезе под категорията софтуер за сервис. Може да си маркетирате софтуера като клауд базиран, като софтуер за сервис и това не ви играе твърде голяма роля върху архитектурата, но просто казвате, нашия софтуер е облачен от гледна точка на потребителя. Тоест потребителя вижда нашия софтуер като облачен. Това е единствения валиден отговор според мен на въпроса вие в облака ли сте, защото другите неща са ирелевантни от гледна точка на инвеститор, клиент и така нататък. При облачния софтуер, т.е. при софтуера за сервис, има някои все пак особености и това е мултитенант концепцията. Тоест, че все пак вие в един деплоймент трябва да могат да обслужвате много различни клиенти. В случая на Gmail и GitHub това е горе-долу очевидно, защото всеки се регистрира, т.е. изглежда като обикновен сайт. Обаче, примерно с Jira или с Salesforce, вие получавате една като че ли изцяло за вас направена система, примерно акаунтинг или issue tracking или каквото и да е, която върви на някакъв друг сървър, но тя е изцяло ограничена за вас. Отзад това нещо може би ползва дори една база. Просто има идентификатор, който се казва тия записи са за този клиент. Вие обаче го виждате като лично за вас, т.е. някой за вас специално ви е дигнал база, някой специално ви е конфигурирал сървър, всъщност може би не е така. И когато правите такъв софтуер за сервис и трябва да приютите много клиенти,
Не е непременно да трябва да имате отделна база за всеки от тях. Една колонка дискриминатор е окей. Това, разбира се, има някои проблеми, но след малко ще говорим за тях. Плюсовете на софтуера за сервис, че за вашите клиенти, сравнено с, примерно, десктоп софтуер или софтуер, който ви им предоставяте, те си слагат на техни машини и го ползват от там, че апгрейдът е много лесен. Когато излезе нова версия на Jira, не трябва вашите администратори локално да ви апгрейдват, което може и да не стане, защото тя ги мързи, защото сега има по-важна работа. Ами просто отгоре, той, който доставя услугата, казва, ето сега минахме на нова версия. Готови сте. Няма нужда, разбира се, т.е. не, че няма нужда, няма как някой да кракне вашия софтуер. Няма как да го ползва безплатно, защото всичко минава през ваши сървъри. То, ако иска да не минава през ваши сървъри, ще се го хостне сам. И толкова. Клиентът не администрира никаква инфраструктура, т.е. той плаща единствено за... Защото, например, в една ветеринарна клиника няма администратор. Никой няма да отиде да настройва мрежи там. Те трябва ли да си наемат човек, ама този човек откъде ще го вземат? Не знаят, нали? На Пешо сина учил някакви мрежи в университета да ни оправи мрежата. И, нали, така хорор stories, колкото искате да пролизат от това нещо. Затова е хубаво, че няма нужда клиента да си менажира сам инфраструктурата. Доставчика на услугата го прави. Проблемите, разбира се, са не малко също. Има зависимост от интернет. Въпреки че доста услуги вече имат офлайн работа, все пак за някои от техни компоненти е нужен интернет. Когато две звена в дадена фирма, администрация или каквото и да е, трябва да се комуникират, това трябва да има някаква връзка между тях. Дори локално да се записват някакви неща, примерно идва клиент, той записва, идва следващия клиент, той записва. Ако това трябва да стигне до другото гише, не става, трябва интернет. Някои са доста скептични от към сигурността и собствеността на данните. Давам този пример, защото баща ми продава софтуер в Русия и там има, той продава ветеринар, защото софтуер е ветеринарен, там има конкуренция, които са използвали софтуера за сервис вариант. Цената е, че, нали, в конкретния случай софтуер за сервис не е предпочитан заради и цената, но това е един само от факторите. Другия фактор е, че хората в Русия с право са много притеснени, ако данните са им някъде другаде. Защото държавата ще дойде, ще ги вземе и ще види, че те не си плащат данъците и ери какво си. И като цяло в Русия с право хората се притесняват, че някой ги следи. Щатите също имат такова право, просто малко по-малко се притесняват. Да, нали, ако не ти пука, е напълно окей. Просто трябва да имаш предвид, че тия данни може би в някакъв момент някой може да има достъп до тях. Като нали, в по-нормални държави, може би той няма да направи нищо лошо с тях, в държави като Русия и България, евентуално, може да направи нещо по-лошо с тях. Това е нали, един страх, който е извън технологичната сфера, но да се върнем в нея. По-труден е и за персонализация софтуера за сервиса, защото сега, например, ще говоря за държавна администрация, ако пуснем едни електронни услуги, като софтуера за сервис някъде. И община Варна иска да ползва една услуга, община Столипиново иска да ползва друга услуга. Тоест иска да ползва същата услуга, примерно семейно положение. Процесът в община Варна е много по-сложен и по-дълъг, защото общината е голяма, трябва да мине през 5 дирекции и трябва да стане еди какво си. В община Столипиново процесът е много кратък, защото там има една сграда и 2 лелки. И това е разлика в бизнес процеса, уж за една и съща функционалност. Същото нещо може да важи за счетоводство, примерно, където законодателството някъде е различно. И трябва някой трябва да има къстъм версии за конкретни клиенти, което става по-трудно, ако софтуерът е някъде в облак. Но да се махнем от тази client-facing част и да отидем малко по-технологичната. Платформа за сервис. Платформа за сервис е нещо междинно. Вие получавате един сендбокс. Получавате една платформа с доста ограничени права,
където може да деплойвате вашето приложение. Това приложение трябва да отговаря на ред критерии, които са зададени от доставчика на услугата. Разбира се, плащате си на час или на машина или на каквото и да е, както са окръстили там. Някои ги кръщават Gear, други Dynamo, трети Bucket, четвърти не знам си какво. Всеки се кръщава компонентите по някакъв начин и плащате за такива компоненти. Това, което получавате, примерно, ако искаме да деплоим едно PHP приложение или Java, защото на Java пише, взимате един Word файл и трябва да го сложите в Heroku. Защото Heroku, нали, е най-известният такъв. Аз не знам Heroku дали поддържа Java всъщност, но както и да е. Слагате Word файла, избирате Browse, аплодвате си го и получавате една готова така, инсталация на това нещо с менажирана инфраструктура, мрежи, load балансъри, може да се скелва автоматично това нещо. Всичко го получавате на готово без да правите абсолютно нищо. Решавате, че ви трябва база обаче тази база вие не си инсталирате, защото ви нямате достъп до машината, на която ви е деплойнато нещото. И казвате, отивате в един списък с плагини, казвате, тук искам MongoDB, по каквато и причина човек да иска да ползва MongoDB, аз не знам такава. Как казвате, искам MongoDB, то ви дава connection string, примерно за MongoDB и задавате си го в конфигурацията на приложението, так имате MongoDB. Само ако трябва, значи мен трябва кеш. Вместо ви да си настройвате memcache или каквото там ви трябва, отивате, избирате си, че ви трябва кеш, цъкате искам кеш, готово, имате кеш. Това всичко звучи супер готино, защото не трябва да менажирате нищо. Нали, колкото и да е лесна инсталацията и на Mongo и на Memcache, тя е лесна на една машина. Когато почнете да правите клъстери от някакви неща, става тегаво. Когато трябва да се грижите за high availability, за това, като умрат машини, какво става, когато добавите нови машини, ако има по-висок трафик, какво става, тогава вече не е просто sudo apt-get install. Тогава има конфигурации, cap, map и други теореми. Но затова те ви дават, те са свършили вече тази работа за вас, те скейлват всичко, както когато се наложи, и вие само си деплойвате приложението. Сравнително ефтино е, имате си интерфейси за администрация, както казах, нали, избирате си с кликове, някои имат апита, някои имат command line тулове. И за малки приложения, примерно моя проект за OpsBG до преди 3 седмици беше на OpenShift, което е на Red Hat, на платформа за сервиса. А между другото, много от платформа за сервисите ползват инфраструктура за сервиси доставчици, за да си сложат тяхната инфраструктура върху нея. Но ще стигнем до там. А пък някои платформи за сервис ползват други платформи за сервис, за да се сложат върху тях. Примерно няколко доставчика ползваха Cloud Foundry, което пък е върху Amazon. Стават много нива на абстракция, което е така, има възможност да се случат грешки. Това бяха плюсовете. Минусите са, че имате Sandbox. Тоест, в доста от тия платформи за сервис предложения не могат да се SSH-ните към машината. Не могат да видите какви процеси има, не могат да експортнете една environment променлива, ако щете. Има специфичен learning curve. Тоест, всяка една такава платформа си има собствена лексика, собствена терминология, собствени особености. Примерно, когато правите нещо за Heroku, това не може да се трансферира директно към OpenShift. В OpenShift може да се SSH-вате към машина, обаче там достъпът е ограничен до тук и тук. Има така специфичен learning curve, който за всеки един платформа за сервис доставчик трябва да го направите. Един проблем, който всъщност не е твърде популярен, т.е. не се изтъква като такъв обикновено, обаче аз съм се сблъскал с него поне 2 или 3 пъти, е менажиране на версиите на тия плагини. Защото казваме, искаме сега MySQL, обаче доставчиците на услугата все още не са минали на MySQL 5.5, примерно, и още ви предоставят 5.1. Обаче за вашия софтуер тъпия бъг в 5.1 е оправен в 5.5 и затова искате по 5.5. Обаче 5.5 не ви го дава доставчика и толкова. Лошото е, че повечето от тях нямат изобщо концепция за версии на тия плагини. И ако имат такива, то пускат се като отделни плагини. За версия 5 е един, версия 5.5 е друг. И тоест, това може да е тотален дилбрейкър за това дали да ползвате дадена услуга, защото и версията сега и в близко бъдеще няма да бъде последната точка. Или пък другия вариант,
версията е последната, но на вас ви трябва малко по-предно, защото там си тествали софтуера. Не може. И проблема с privacy-то е подобен както и на предното. Всички ваши данни, целият ваш код е деплойнат някъде другаде. И вие може да не искате това да става. Не всеки сигурно пише толкова сенситив приложения, така че да е страшно, ако някой ви открадне част от базата, а не е готино. И минаваме на най-готиното и най-сложно и най-обширно понятие Infrastructure as a Service. С 2S очевидно вместо SA. Това е, вървейки по този списък, тук за вас някой отдалечено менажира най-малка част от инфраструктурата. В платформа за сервис ви менажираха голяма част от инфраструктурата, тук ви менажират доста малка. Тук получавате едни виртуални машини, които си палите и имате SSH до тях, имате целият контрол, който имате върху една нормална виртуална машина, която бихте си дигнали в свой дейта център. Доставчик се грижи само за инфраструктурата. Amazon е най-известният, най-големия и така нататък. Други доставчици, спомена се днеска Azure, Rackspace, OpenStack е опит за правене на open source management софтуер за инфраструктура за сервис. А пък GetClouder е нещо, което наскоро чух от някои наши познати тук, така че струва се да се спомене и се погледне. Плюсове имате пълна свобода, по-евтино от собствен дейта център, като това нямам точни цифри, но знам доста фирми, които са го предпочели поради финансов признак. Получавате autoscaling, т.е. когато имате повече трафик, получавате повече машини автоматично, когато имате по-малко трафик, това се свива, така че плащате точно толкова, колкото ползвате, а не държите 10 рака и плащате за тях колкото и да ви е трафика и доста екстри. Минусите, отново learning curve, защото има API-та, има административни интерфейси, има какво ли не, privacy-то също и зависимостта от един доставчик, която важи за предните неща. DevOps friendly е, макар че няма SSH достъп, платформа за сервисите, административните интерфейси и API-тата позволяват дори third-party софтуер да ви позволява да менажирате цялата тази инфраструктура. Аз се оправям с цялото това нещо, а както виждате, може би не виждате, но съм на Windows и Linux не ми е първа природа. Въпреки това се оправям с Cloud Management и Deployment и всякакви такива неща. Съвсем няколко думи за AWS, защото той е, както казахме, водещ на пазара. Дали е точно пионер, не съм съвсем убеден, но да кажем, че е. Имат и API, имат и Command Line Tools, имат сумати помощни средства. Ако тръгнем да разглеждаме какви екстри ни предлагат, освен инфраструктурата като виртуални машини, може да отнеме цял ден. S3 е Storage, CloudFront е такъв... забравих какво беше точно. CloudWatch е да получавате метрики за това колко са добре вашите машини, колко са утилизирани като CPU, memory и така нататък. RDS е хостната версия на MySQL, т.е. вместо вие да си инсталирате MySQL, те се грижат за това, т.е. е един вид платформа за сервис, както и Beanstalk, примерно, което превръща... Beanstalk е нещо като някой друг доставчик върху Amazon. Сложното идва, когато станат много региони, много availability зони, т.е. искате вашето приложение да не е в един дейта център само, ми да е в няколко. И това Amazon ви го дава, като ви дава много availability зони. Или пък искате да достигате бързо едновременно и до клиенти в Европа, и до клиенти в Щатите, тогава получавате няколко региона, т.е. сървърите са разположени в Щатите и в Ирландия. И това нещо обаче трябва да го имате предвид и да го менажирате също. Цените падат постоянно, т.е. сравнително ефтино и става все по-ефтино. Според съм с една много готина тема, която обаче поради малкото време ще трябва да пропусна. Горе-долу залагате някаква, т.е. надавате за машини. Ако в момента няма търсене за тази машина, вие получавате много ефтина цена, тя върши някаква работа, докато някой даде повече пари, тогава ви открадват от вас и вече не може да свърши работа с нея. Autoscaling е валидно и за платформа за сервис, и за инфраструктура за сервис. Когато дойде повече трафик, на база на някакви правила, примерно ползвате повече процесор или повече I/O, ако мине 80% в повече от 5 минути, запали ми още
машини. Пали още една машина, пали още две машини, обслужва трафика, после ги гаси самичко. Ако някоя машина обаче умре, той я възстановява, което също е много полезно. Тоест имате един минимум на клъстера, който казвате. И ако някоя машина си умре самичка по някаква причина, аутоскейлинга ви я дига. По-трудната част, която е тема може би на съвсем отделна лекция, е как да си направим приложението така, че да бъде scalable и как да бъде autoscalable. Тоест, ако ни запалят една инстанция с нашето приложение, една виртуална машина, то ще може ли да работи като част от цялото приложение или трябва да му се правят някакви ръчни неща? Да, това е съвсем друга тема. Нещо, което ни учи клауда, е, че всичко се чупи. Виртуалните машини в Amazon конкретно имат навика да умират. Е така просто. Което звучи лошо, обаче всъщност е много полезен философия, с която трябва да свикнем, защото нещата се чупят дори да сме в един супер готин дейта център, който не е клауд. И е хубаво нашето приложение да е подготвено за такива неща. А не като ни умре един сервер и цялото приложение да спре. Другото, което е характерно за тия инстанси, е, че техният storage, който е техният реално хард диск, първо е доста малък, после и той умира. Ако спрете машината, си губите всичко, което е записано на него. И затова не е хубаво да пазите такава persistent информация на диска на машината. Къде мога да го пазим? Мога да го пазим в network девайси, които закачаме към машината, които са по-persistent, но са по-бавни. Тоест има някакъв трейд-оф. Мога да ги пазим в S3, което е един key value store. Може да разчитаме на това, че клъстъра от 8 машини, които имат дистрибутирани данни и са репликирани, ако някоя машина умре, тя ще загуби данните локално, обаче те ги има в останалата част от клъстъра и като дигнем нова машина, тя ще получи пак част от тия данни и няма да загубим данни, въпреки че ги няма никъде със сигурност персистирани. Тоест, ако убием целият клъстър, ние ще загубим данните, обаче тъй като винаги в даден момент част от клъстъра ще е жив, то тия данни ще ги имаме. Може цял дейта център да умре. Тоест, падне градушка в Ирландия, в някой от дейта центровете на Амазон и прекъсне всички възможни кабели, токове, не им стигне там резервното захранване и каквото и да е, и падне в availability зоната. И затова трябва да се грижим. Последното нещо, което дори в момента правя, е да осигурим, че ако падне цял дейта център в Amazon, нашето приложение ще продължава да работи. Chaos Monkey е нещо, което Netflix са направили. И то е в продъкшн системата, стои един сървър, който от време на време на случайен принцип просто убива една машина. Да видим, мъж ли си? И да, онен ден го сетъпвахме и това нещо. Доста е готино, защото това, освен че в фазата на тестване проверяваш дали ти е добра инфраструктурата, когато пуснеш продъкшн и пуснеш Chaos Monkey, си сигурен, че щом в продъкшн всичко работи, иначе е наред. Целият извод от това нещо, че всичко се чупи и това, което ни дава клауда е, че той идва с този майндсет. Докато сме в един обикновен дейта център, не мислим съвсем за тия неща. В клауда това е като първо и задължително условие. Всичко може да умре. И затова налага използването на някои доста добри практики в това как да си конфигурираме нещата, как да ги правим fault tolerant, highly available и други buzzwords. Едно от последните неща, за които мисля, че ще ми стигне времето, е това, че целият ни стак, т.е. всички инстанс нодове, всички database машини, всички message queue машини, кешове, autoscaling правила, т.е. когато CPU застане или колко си тогава направи или какво си, дигни машини, спри машини. Всичко това нещо, да, load balancer, правила за load balancer, портове, security, каквото се сетите, това всичко може да го изпрограмирате. Тоест с един, честно казвам, доста грозен скриптов език, който е JSON базиран. Пишете код с JSON. Да, не знам на кой ме хрумна това, но с този език може да опишете всичко това нещо. И да си парите стакове, които са напълно функционални за
секунди, не, защото иска време да се дигнат машините, но като напишете този код, може да си тествате някакви неща. Това е много полезно при различни environment, които се различават примерно само по броя машини. Production вие с 2 database, 3 database, 3 message queue, 3 application нода, staging може да е с по един или с по два. И просто имате идентични конфигурации, които просто ги дигате с два параметра. Също така е много полезно, когато тествате някакви неща. Примерно сега като тестваме за това дали нещо ще се счупи в много availability зони, трябва да мога да го запалим доста бързо, да видим ще се счупи ли, правим малко промяна, тестваме пак. Примера, който ще да дам за това нещо, няма да имам време, защото той е доста пространен. Но целта беше една NoSQL база данни, подобна на Cassandra, да се дистрибутира в няколко availability зони и как да стане това. Ако някому е интересно, може да си говорим после за това. И стигаме до въпроса да бъда ли в облак. Тоест, трябва ли нашия софтуер да бъде там? Да бъде в Amazon, да бъде в някоя платформа за сервис, да бъде където и да било. Ми зависи. Зависи от това какви са ви изискванията, зависи от това дали се очаква да имате, примерно, вариращ трафик, някакви спайкове, дали се очаква да обслужвате много клиенти, малко клиенти, дали данните са ви много sensible или не са, дали имате под ръка някой хардкор Linux администратор или сте само девелопери, да трябва нещо да стане сравнително лесно и бързо. Да, зависи. И това да сте в облака не трябва да е маркетинг стратегия, не трябва да е нещо, с което да бъде водещо при взимане на това решение, маркетинга и инвеститорите, които казват, ти ако не си в клауда, нали, къде вървиш? Това решение трябва да е изцяло технологично, да прецените плюсовете и минусите, дали имате време да отделите за това да проверите всичко, дали са чупи, дали сте ембрейснали фейлир или не, дали данните ви, много зависи. Софтуер за сервис, ако някой дойде да каже в облака ли си, софтуер за сервис, както казахме, не значи да сте в облака, значи, че сте облачни. Тоест, за вашите потребители вие сте облачни, ама ви може вашата софтуер за сервис услуга да е във ваш собствен дейта център и всъщност не сте в облака, ама сте в облака. И при всички случаи, това, което бих искал да остане от тази лекция като съвет е embrace failure. Тоест, всичко може да се счупи и дори да не сте в клауда и да сте в клауда особено, трябва да се грижите за това, ако нещо се счупи, системата да продължава да работи. Да няма single point of failure, да няма загуба на данни, всичко да работи, дори нещо се счупи. Да. Въпроси за облак. Да, забравя да питам, някой ползва ли AWS от вас? Да, ти има 4 човека. Здрасти. Като имахте тестове на AWS, като правихте тия промяна после пак старт, сетъп коста не е ли голям? Само да си изясни, сетъп кост означава, като стартираш машина, мисля, че Amazon има някаква минимална цена, която ти взима за стартиране на машина. То мисля, че взима на час и може би първият час е платен, така да е. Доколкото знам, в смисъл, машината като ти изключиш, ако си ползва 20 минути на машината изключиш и пуснеш още една, пак плащаш за още един час. Може би да. Хубавото да работиш в голяма компания, че това не те бърка. Иначе като мярка за това нещо е просто пускаме по-малки клъстъри, не с пълния продъкшен размер, ами по продъкшен е примерно 16 нода, за теста пускаме 6 или 7, нещо такова. И не забравяме да ги гасим в петък. Веднъж един колега забравя да го изгаси в петък и тогава сме платили сигурно доста. Това е една екстремна форма на embrace failure. Тоест там си сигурен, че в един момент ще се счупи. Просто сте сигурен и затова пускаш някакви, примерно, батч джобове там, които обработват някакъв дейтасет. Сравнително транзакционни са, т.е. знаеш докъде си стигнал, така че когато спре, просто следващия подсистем, с който запалиш, продължава там.
преди да пуснем в почивка, все още има 4 свободни слота за Lightning. Ако някой са двуми дали да говори, да дойде да го убедим. И другото нещо, което исках да кажа е, значи VarnaConf тази година е като едно RPG. Има насякъде скрити неща. Като това Carpool табло там, където хората, примерно не всички сме от Варна, ако някой пътува към София или към Пловдив или някъде другаде и има свободно място в колата и би искал да вземе някой от конференцията, нека се запише там колата, телефонния номер и да се свържат хората и да пътуват заедно. Хем ще им е по-забавно. Хем може да споделят гориво или нещо такова. Почивка.